И здравейте, хора! Аз съм Shadow King, вашият не чак толкова любим ютубър, но може да се каже. И това е поредицата ми разни игри и днес играем Speedy Car. Казах си, защо не я играя? Уоу, това е... доста интересно. Разправя се за така наречените коли. Да, аз съм доста. Как из... доста бързичка. Аз въобще няма да карам кола. Гледи как. Ето, не спираме! Много е силен звук. Опа-ля. Yes. То защо не спира? Аз просто нямам думи за тая игра. Тя е много трудна и... Не е чак толкова трудна, но... Трудно се. Много спирате! Но не спират спирачките! Както всички, които ме гледате в момента, сигурно вие знаете, че имам вече куче. Не вече, да. Може да се купуват други коли. Това е доста интересна тази игра. Ау! Не е за поредица, обаче доста си добре. Играта функционира си както трябва да е някакво. Ето и другите коли, които са доста скъпички. Ама на Батман колата. Да. С тази искам аз. Много игра се е просто като свикнеш да играеш така. Просто си готвим.
О, сега ще развивам много голяма скорост. Защо се натискам където не трябва? Оф, ако знаеш каква тъпня направих преди малко. Значи записах си клипа, обаче не го спрях на пауза, го спрях на пълна клипа и сега правя нов клип. Щяха да са две игри в един клип, но не. Много трудно си играта, няма спорно. Чак толкова ще е трудно, не. Точно задача само! Да, бе! Трябвам по-добра спирачка. Какво ще тая? Трактайка не мога нищо. Так, скоро ще от тези спирачки. Как се избирам само спирачките? Много по-добре са отпреди.
Да, 10 минути мълчание вече. Не искам тъпните, искам да се играя тук. Се играе играта и да се снимам клипа, обаче вече може, защото става прекалено дълъг този клип. Една игра вече 10 минути и просто знаеш да е толкова дълго за една игра, ако не бях направил най-запомнението, която казах в началото на клипа. И да, просто ще да е по-забавно. Много време трябва. Да, хората, това ще е за този клип. Аре, още две ще изграем така. Трудно. Да, то всички са 500. Тръгваме напред с причката, която гледате как се плати. Добре хора, това ще е за този клип. Моля, абонирайте се там долу на клипа и харесайте видеоклипа. Споделете с приятели. Не споделяйте, моля ви, не дейте. Не омразя да ме споделяте. Да. Довиждане.